Здравейте хора, аз съм Стили и днес ще ви показвам моите карти на Clash Royale. Ето ги, виждате ги, те са на турски език и те са ето такива, тази съм я отворил преди клипа, ето такива са отвътре, това е от трета серия. А от втората серия са ето такива, без коронка и атаката и защитата ги пише отдолу. Сега ще започваме да отваряме първото пакетче и ще видим какво има в него. X-Bow и Guards. X-Bow и Guards. Така, сега отваряме и другото пакетче, в което има Lumberjack и Spear гоблини. Така, сега третото. Малко трудно се отварят, но... Така, в третото имаме легендарка Ice Wizard и този Executioner. Така. Пак Lumberjack и Spear гоблини. Гоблин барел и елексир колектор. Батъл Рам и 3 скелечета. Сега ще отворим от тази серия. Кенън и Лайтинг. Пак 3 скелети и Батъл Рам. Зап и отново легендарка Инферно Драгон. Предпоследното е Minion Horde и Ice Golem. И последното, сега ще видим какви са. Тесла и пак Инферно Драгон. Сега ще ви покажа всички карти. Ето така по две, тези. Тези. Така всички ще ви покажа. Легендарките са отгоре. Пак Lumberjack и Spear гоблините. И помпата и гоблин барелчето. Добре хора, това беше от клипа. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, харесайте клипа. Ако не сте се абонирали, ако искате го направете и чао!